Здравейте всички, аз съм SkymanBG и ако не съм убедил достатъчно голяма част от вас с видеото ми за това кои български храни мразя, реших да направя видео, в което ви казвам кои български сладки раути и чипсове мразя. Но някак си не изпитвах достатъчно голямо удовлетворение от тия видеа. Някак си като че ли не успях да обидя достатъчно много хора. Затова в момента отново сме в Tier Maker и отново сме заредили един tier list, който може да породи спорове в коментарите. Именно, дами и господа, българските области. В момента имаме наредени всички български области, които ще наредим след това в различните тиери. От яка област, средна раута, ужасна и CED, които даже човек, който е правил тиер листа, не ги е кръстил. Но смятам, че трябва малко да преработим в началото самите тиери, защото не може средна раута да ми е второто. Окей. Средна слиза тука, гадна област, що не мога да пиша, гадна област и D-тиера просто ще бъде не, точка, просто не, места където няма какво да търсиш. И започваме да ги нареждаме с първата област, която имаме тука, е Благоевград. Между другото, Благоевград отива сравнително по-нагоре. Ще го сложим за сега в средна, евентуално мога да качим нагоре. В самия Благоевград мисля, съм бил само един път, но в областта се намира Банско. Освен това има много наркотици там долу. Така че имаме Банско, имаме наркотици, имаме и Рилския манастир. Там ли е Рилския манастир? Абе, там е то, на границата беше. Не помня дали влизаше долу в Благоевград. Не бе, няма как да не влиза в Благоевград. Трябва да е в Благоевград Рилския манастир, той също дава бонус точки. Общо взето, Благоевград нямам legit от какво да се оплача. Бургаска област. Малко се бъркам, защото на повечето картинки са сложени логата на общината, която е. И да, това ме бъгва. Защото има разлика между община и област, но област Бургас, слагаме го в окей, има море. Там е морето, няма как да го сложим надолу. Имаме море, имаме готини морски места, нали, тия южните курортчета. Така че, ако сте от Бургас, big up. Между другото, вчера в втория канал качих видео или преди два дни. Сега наскоро качих видео във втория канал, където играх Geoguessr в Бургас. И Бургас ма пръсна, така че би трябвало да го сваля надолу, но няма да бъда солти. Имаме Добрич. Копале, не мога да сета за абсолютно нищо от Добрич. Единствените бонус точки на Добрич са групата във Facebook Добрич, която е супер топ Facebook група. Но освен Facebook групата на Добрич, наистина, братле, какво има в област Добрич, брат? Какво има в област Добрич? Някой моля ми кай, нищо! Нищо няма в област Добрич. Продължаваме нататък. Габрово е готин град и до там средна работа, даже може би не е гадна, буквално не е гадно, нали. Яко е в Габрово, обаче някакъв хол съм един-два пъти, не е нещо, кой знае какво, нали. Средна работа. Имаме област Хасково в момента. На Хасково съм готов, между другото, да му дам висок скор. Въпреки че не съм бил там, просто защото съм виждал как изглежда центъра на Хасково и смятам, че супер яко и бих искал да отида. Плюс че, нали, Хасково затвора. Обаче, не знам, като не съм бил там, не мога да слова много нагоре, човек. Може да се окаже, че е супер зле в Хасково. Дайте го словам до Габрово и искам и се да го дигна нагоре, без да имам реална причина за това. Кърджали, Копале, извинявам се, не съм бил в Кърджали, не мисля, че е хубав Кърджали. Същото имаме и за Кюстендил. От време на време от Кюстендил излизат някакви супер смешни работи, но до там. До там.
област Ловеч, брат. Тук има проблема на Добрич, но без това, без Facebook групата. Просто имаме проблема на Добрич, но без Facebook групата. Какво се случва в Ловеч? Някой моля ми напиш, ако сте от Ловеч, извинявам се, не искам наистина да ви обида, но какво се случва във вашия град, брат? И във вашата област? Ловеч е най-голямата област, мисля, че като размери поне на на Тривиадор. Ловеч е супер голяма, така че да слагаме нагоре в средната работа. Община Монтана, в Монтана пият много, бият хората и общо взето така приключва цялата работа. Не бих искал да попадна в Монтана, гадна област. Област Перник, брат. Не. Не. Просто не. Смисъл, област Перник, брат, е малката София. Те, има ли човек от Перник, който не работи в София? Аз не знам как работят кварталните магазинчета в Перник, човек. Те, всичките буквално перничани, които знам, работят в София. И то е нормалното. Все едно да живееш в Асеновград и да не работиш в Пловдив. Някакво не разбирам как това е област. Нямам никаква представа между това на кое е герба. Сега замислих. Нямам никаква представа коя е тая област. И не съм сигурен, че ще съсета дори да остане. Защото другите всичките ги пише човек. Това какво е и то? Стара Загора ли е това? СТ... Не знам. Това трябваше да го проверя преди да започна видеото, by the way. Трябваше да го проверя преди да започна видеото, кои са тия области, дет не ги знам. Но дами и господа, имаме област Пловдив, която отива директно на топа на всичко. На всичкото отгоре, на картинката, имаме герба на Пловдив, нали? Община Пловдив, район Централен. Район Централен, където живее баткови. Но, освен че аз живея в Пловдив, имаме легит аргументи за това защо област Пловдив е топ тиер област. Значи, за разлика от Добрич, където имаме Добрич и нищо друго, в Пловдив са, съдържат Асеновград, които твърдат, че не трябва да бъдат взривени по някаква причина. Имаме община Марица, която не трябва да съществува, трябва да стане част от община Пловдив, но тя помпа супер много пари. Община Марица, супер много пари. Имаме освен това Карлово Еншит, където има не, и там Сопот, Мопот, това нова, където супер много революционери. Сеща са Васил Левски, това нова. Така че няма как да отиде надолу. Горди българи и затова заслужават най-горното място. Братле, Пазарджик. Толкова много мога да говоря за Пазарджик. Толкова мога да говоря за Пазарджик, но просто ще бъда кенсълнат. Пазарджик имат острова, което е найс, там животният чит. И имат... Човек има едно кръстовище в Пазарджик на центъра точно, където има 800 казина, брат. И заложни къщи. И гироси. В смисъл, буквално, Пазарджик, всичките пазарджикли са странни хора и на 80% схемаджи. Като видя някой от Пазарджик, първото нещо, което ми изниква в главата е как то човек ще се опита да ме изшани. Обаче самата област не е толкова зле, колкото града, понеже има KFC на магистралата. Което е найс, защото мога да спреш. И спрях там един път на това KFC, защото заспивах зад вулана и щях да убия някой. Ще сложим Пазарджик в окей. Повърнах си в устата току-що. Не мога да повярва, че това съм го направил. И силно се надявам майка ми да не гледа това видео, понеже ще ме изгони от нас. Ямбол е града и е квартал на Сливен. И приключваме до тук. Дори не мога да си спомня да съм влизал в Ямбол. Май влизах и един път влизахме с нашите. Не помня по каква причина, но беше лоша причина.
защото се прибирахме от морето и се наложи да минем през Ямбол. Тъй, че няма как да е било добра причина. Разград, Копале, имало Лудогорец, точка. И в Разград супер високи средните заплати, между другото. Интересен факт. Заплатата в Разград е супер висока, обаче не защото хората са богати или нещо такова, а защото в Лудогорец бачкат едни 20 човека, етерита топка, взимат 8000 милиарда лева на година и те супер много дигат статистиката, човек. Но да, с изключение на Лудогорец, не мисля, че Разград мога да се похвали с нещо. Освен това, аз не се интересувам от футбол и когато и да съм залагал на Лудогорец, се са падали и съм губил пари. Така че мислих да ги слав гадна област, но братле, загубил съм прекалено много пари заради гадния ви футболен отбор. Да го духате. Община Русе, между другото ще слава област Русе в окей област, понеже съм бил в Русия един път, като се прибирахме от... бяхме екскурзия в Румъния и се прибирахме и спряхме в Русе. И аз си спомням, че не правих абсолютно нищо в Русе. Просто седяхме на центъра и аз бях лайк, това е готин град. И бях такова 6-ти клас, не е сега да ида и да съм, о, този център е толкова хубаво направен, с хубави плочки, приятно нещо. Не, аз тогава още бях малък, не разбирах от такива работи, но си спомням, че вайба беше on point. Така че да, Русе, уважавам, също има готина Facebook група. Шумен нямат готина Facebook група. Шумен. Човек, не знам какво каза Шумен, замислих се. Единственото нещо, дето ми изниква в главата, като чуеш Шумен, буквално е Лил Пими. Не знам защо. Единственото нещо, което ми изниква в главата е Лил Пими, като ми кажете Шумен. Така че оставям Шумен долу. Просто, щом дори не мога да се сета за нещо. Дори не съм сигурен дали Лил Пими е от тази област. Но въпреки това, за всеки случай, тук. Област Силистра. Силистра има плюсове и минуси. Минуса е, че абсолютно нищо важно не се случва в Силистра никога. Освен това, един път, доколкото си спомням, ако не бъркам, ма мисля, че не бъркам, МВР организираха акция, някаква обучителна за деца на 1 юни, на деня на детето, Копеле, на стадиона в Силистра и фърляха гранати. И бяха пуснали деца да не са само на трибуните, ами да слязат долу на тревата. И едната граната беше гръмнала и беше укепазила едното дете супер тежко. Което между другото мен беше супер смешно, защото детето оживя. Нали, надявам се да се е излекувало. Не ми е било смешно, че детето е гръмнало, нали, с рани, но ми беше смешно как брат полицията ще реши да направи нещо за деня на децата, нали, хайде сега да обучим децата на чит и Копеле ще взривите едното дете, смисъл, това не е нормално, е така. Така че слагаме, давай на България тита. Давай на България тита, област Силистра. Така че слагам Силистра е тук в средна област, само защото полицаите решат, че е добра идея да гърмат деца с гранати и тита. Община Сливен, брат. Област Сливен, стига съм казвал община. Област Сливен има курви и наркотици и Ямбол. Слухме Ямбол тук, така че слоем Сливен отгоре, просто за да мога да... Не става иначе, смисъл всички знаят, че Сливен е по-добър град и съответно област от Ямбол. Няма как. Смолян, най-малката област в България, не най-малката област, най-малкият областен център. На града самия Смолян е най-малкият областен град в България. Областта мисля, че не е толкова малка, но самия град е много малък. Но в област Смолян е Девин, откъдето е баща ми, където не е събава ми и дядо ми. И аз съм ходил много пъти там и е красива област. Тук наистина този път Смолян, брат, да го духа, абсолютно не ме интересува Смолян в момента при аргументите ми, но за аргументацията се давам само единствено, че в самата област, защото нареждаме областите, Смолян е много топ област.
би го сложил тук. Смолен е топ област, защото има много красиви малки градчета и селца в Смолен. Big up. Столична област, община пише, но област. Чакай сега. След като е столична община, това не трябва да е София област. Това трябва да е София, София. Плюс че имаме герба на София. В смисъл, тук трябва да говорим за София град в момента. Говорим за София град тук. Говорим за София област, може би бих я сложил тук. Защото legit, не знам защо е нужно да съществува София област. Но то там е малко като в Пловдив имаме същия проблем, както как с общините. Монтана община, Монтана в Пловдив, брат. Но съм прост. Община Марица, община Родопи, които не трябва да съществуват, трябва да са част от София, от Пловдив! Много се обърках с тия градове. По същия начин София област не трябва да съществува, трябва да си е част от София град, защото по никакъв начин не допринася за развитието на каквото и да е. Плюс че всички хора от там работят в София, както Перник. Но София, столицата на България, мега топ град, по-евтино отколкото в Пловдив, изкарват 8 пъти повече пари отколкото нас. Но да, не съм от тия поведочани, знаете, които ще обяснят, София е нещастен град, Пловдив най-якото. София е много готин град и ако можеш да живееш на двете места, в София и Пловдив, смятам, че ти ще се чувстваш прекрасно. Аз така много се кефех в първи курс, когато живях на двете места. И един ден, горе-долу, това ми е плана, да си цъкам София, Пловдив цял живот. Сега, стигаме до следващия град, който, следващата област, която не мога да се сетя, мисля, че Стара Загора, защото ми прилича като да пише Стара Загора. Освен това, това лъвче ли е, вълк ли е, бъли му майката, ми напомня за Стара Загора, мисля, че съм го виждал някъде там. И освен това не виждам Стара Загора никъде другаде по другите области. Така че в момента ще хванем Стара Загора и ще я сложим директно на средна област, понеже на мен не ми пука за Стара Загора. Извинявам се на старозагорци. Знам колко сте горди принципно с вашия град, но братле, във вашата област наистина не разбирам какво има. А града ви никога не е успявал да ме впечатли, защото не съм бил достатъчно дълго време в Стара Загора. Един път съм ял дюнери в Стара Загора, бях супер отвратителни. Старозагорски дюнери бях ял от някакво тъшано място, просто бяха супер траш. Освен това съм бил на автогарата и валеше и беше супер гадно. И аз бях депресиран. Така че да, просто не съм бил успял, не съм бил впечатлен от от Стара Загора. Търговище, брат, убийте ма, не мога ви кажа абсолютно нищо за Търговище. Аз дори не знаех, че Търговище е областен център до преди 2 месеца и половина. Заклеям се. Просто гадна област. Гадна област, за да си долу в не, трябва да има причина, нали? Примерно Добрич не е особено по-добре от Перник, брат, но Перник просто е Перник. Така, Варна... Варна ще слоем тука, морето and shit. Освен това най-добрата ми почивка на море, която съм си изкарал най-яко е била в област Варна, така че Варна, морето, сините вълни and shit. Област Велико Търново. Аз... Между другото се изнервям всеки път като казва Велико Търново, но не знам защо. Самия град Макефи в областта наистина не виждам нищо кой знае какво, но самия град Макефи, но просто и, все едно имам чувството, че трябва да го хейтвам по някаква причина, но все още не съм осъзнал защо трябва да го хейтвам. Така че слоем Велико Търново е тука и аз ще продължа си мисля защо не го харесвам, въпреки че самия град ми харесва. Това нямам представа какво е. Между другото, едното от тия две трябва да е Плевен. Другото трябва да е Видин. Защото не виждам Плевен и Видин никъде. Имаме Монтана, Враца и... Кое от тия двете е третото триъгълника на мизерията? Чакайте да видим в момента. Чакайте да видим в момента. Ако напиша област Видин... Аз не трябва да пиша област Видин, трябва да пиша община Видин. Защото това са логата на общините. Images. Окей, синьото е Видин, значи това е Плевен. Копале, Плевен,
мисля, че Пресли го беше казал. Град прочут, град на курви и на студ. Разцепвал съм се да го слушам това клипче. Просто умирам от кеф всеки път. Самия Плевен мех. Обаче наистина не мога ви кажа как Плевен е по-добър от Сливен. В смисъл, ако... така, и как Сливен е по-добър от Плевен или изобщо каква е разликата между... Ако мислих да слагам Плевен в гадна област, обаче човек, убийте ма. Ако го направя, ще трябва след това да ви обясня как, каква е разликата между Плевен и Сливен. Аз не виждам разлика в двата града и съответно области. Наистина в главата ми, когато ми кажете Плевен и когато ми кажете Сливен, аз си мисля за едно и също нещо. За една и съща сграда, при това си мисля. Видин е не. Макар че Видин вече, между другото, не е най-бедният град. Не знам дали разбрахте, но хората в Хасково са по-бедни, отколкото хората в Сливен, което, в Видин, което е супер смешно според мене. Защото Видин, брат, всички знаят, че беше най-бедният град в Европейския съюз и изведнъж, брат, просто Хасково казаха не. Ние ще сме по-мизерни. И последната област, която трябва да поставим някъде в тир листа ни, копале, е Враца. Сега в момента Враца като чуя ми става хубаво на душата. Никога не съм бил във Враца. Иска ми се да отида във Враца. Но като чуя Враца имам позитив вайбс. Обаче проблема е, че ако я сложа тук, тук ще имаме същия проблем отново, само че обратно. Нали? Плевен мислих да го слагам по-надолу. Обаче трябваше след това да ви кажа каква е разликата между Плевен и Сливен. И съответно не мога и трябваше да го кача нагоре. Враца страда от същия проблем, но Враца трябва да смъкнем надолу, защото бих слагал Враца тук, защото е някакво мех, но имам готин вайб. Но трябва да ви кажа как Враца е по-добре от Монтана, което не мога да стане. И триъгълника на северо-западнала България трябва да е горе-долу на едно ниво, нали? Монтана и Враца са тук и Видин е една идея по-надолу, просто копале, защото е Видин. В смисъл, няма нужда даже да ви обяснявам повече. Но общо взето, ето така, хора, изглежда тир листа ми на българските области. Надявам се да ви е харесал и да не искате да ме обезглавите. Ако е така, знаете, палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Не забравяйте да харесате Facebook страница, минимум последите в Instagram. Двата линка са долу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай. Сливен, брат.